Здравейте, хора, и добре дошли от най-много временното ФС. И здравейте, хора. Вие да не си помислите, че само Петко игра. И аз съм тук. В днешното видео ще видите. Ще ходим да косим след малко. Ще оправяме всичко. И ще видите една изненада, къде има в фермата. Един много силен руски трактор. И също сега ще влезна в YouTube за малко. Петко, ти нали не снимаш като миналия път, нали си обърнал телефона иначе, както играеш на Brawl Stars? Да. Защото хора миналия Виждате ли абонатите? Може ли още 5 абоната и започваме на живо? Не по-скоро, не 5. Ти са колко си? 42? Не, 45 съм. Не 5, 4. Имаме една резерва. Не забрави ли? Това е резервата. Как? Нали тя каза? Да, но сега сме 45. Дайте поне 5 абонати за всеки случай. Поне за всеки случай. Една баба падна, у ремаркето се изгуби като черната дупка. И защото е избегала от мапа за това. Паднало е. Тя ти каза. Излизам от мапа. Чао. Брат, Петко, днес има нова версия на Minecraft 24, ама аз буквално си я тегла и като влизам в Minecraft ми пише, че Minecraft няма да работи многократно, да мек много време. Как бе? Е така. Пише ми, че Minecraft няма да работи многократно. Ами не знам нищо. Не знам нищо защо е така. Не знам защо е, за какво е, що е. Човек, моля ти се, оправи тази бала. Да, ще оправя след малко. Да направя едно нещо на второто ремарке. Къде е този бутон? Оп, вече трябва да... Не бе, брат. Хора, инсталирал съм 5 нощи в Фредди Фазбер. И искам да пишете долу в коментарите дали да играем. И също, ако ви хареса днешното видео, абонирайте се за канала, дайте му едно голямо харесване и така нататък. Петко, искам да те питам нещо. Буквално тази баба иска да танцува. Да, какво искаш да ме питаш? Сега според тебе много ли ще се бавим за косенето и другите работи? Не. Защото този път са подготвен. Бах, тази баба, бе, брат. Само фърчи като... Ремаркета няма да продаваме балите сега. Качиме само на трактора, прибираме за фермата и качим косачката и бегаме с 300! Като бате Васко моториста! Бък системата вече се оправи. Човек, защо ми много лагиш? Интернетът ми е до край. И моя е до край, това нещо лаги. Мобилните ми данни са до край. Почти. Тръгаме хора. Хора! Да, то не се чува това от играта. За съжаление.
И ако се питате защо втора част отне много време, това е втора част. Да, защото втора част беше по принцип друга. Но ние не... Бате, Бъгна се в капката и като влезнах да го експортна това видео и да го кача в YouTube, там ми пише, че съдържанието, че самото видео го няма. Да, и аз така буквално правя едно видео, го правих на Newsbrow, експортвам го и не ми да го експортна. Хора, също гледайте каква балерачка имаме. Голем кеф. Гледайте ме се, гледайте. Имаме да бачка. С това ще косим, обаче вижте едно друго нещо. Големата изненада. Етко, Да. гледайте, виж големата изненада. Виж какъв звербац. Да, гледам. А става ли ще косиш? Не. Ще му качнем това култиватора, иначе няма 100 да косиме. Значи може да направим видео, където да косим с него. Не знам. Хората решават в коментарите, бат. Да, и също благодаря ви за тези 4... Ето с това ще косим. Гледаш ли, бат? Той къв е? Зетор. Зитор. Добре. Трябва да го прибера. Аре, Малко бавничко се дига косачката. Да, бе, аз съм много тъпна, къде тръгвам? Да, сега ще видите. Значи трябва 35-та, къде ще караме до 35-та. Къде е? Ето, така. Мапа бац. Ето, его е мап. Само малко по. Ето, добре, така ще бъде. Етко, ти имаш ли нещо да кажеш на хората? Какво? Не знам. Какво да казвам? Ако ти имаш нещо, казвай. Не. Аз... Не, макар че имам 8%. Мене, моля, си телефона се зарежда, брат. Човек, какво... той при малко беше 7%. Откъде е взел този 1%? Ще би ти топ. От нищото. Малко бавничко ще стигнем, но няма нищо. Много съм прост, бе. Истинският тракторист. Модерн. Ето и трябва. Хора, ако искате, мога да направим епизод, в който да косим най-голямата. Искате ли? Петко, нали я знаеш? Коя е най-голямата? Ея, къде е мишката върху нея? Видях. Може да направим епизод как я косим. Ако хората поискат, разбира се, де. Не е задължително. Хора, искам да ви питам, гледате ли един друг ютубър? Защото ако гледате и искам да ми напишете долу в коментарите
Кой ютубър е? Бензиностанция да зареда малко бензин, на малко дизел. Насикам се. Имаш 105. Ще видим последно. Бат, мали, гледай на колко минава косачката, бац. Газ. Колко? 1 сантима. 1 сантимър. Къде отидехме, бе? Ливадата от коя? Не, няма как това да ни е ливадата. Брат, ето и ни е ливадата, обаче не знам откъде са. Ето тук май, да, от тук са влиза. Ето и ще косим, виждате ли го? Там има някаква къща, ще ти пречи ли? Много ясно. Ще изкоси. Ще заобикаляме 80 000 пъти. Гледай, бат, са фръчим. Штибиди доп, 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 yes, штибиди дип. Бата, ние фръчиме. Нали, Петко? Ага. Видеото ще бъде само за косенето, после ще бъде разхвърлянето, което ще бъде с нов трактор. Не с тоя. След малко ще караме и отвътре, просто да минем първия ред сега, за да можем после да караме, после самия трактор да... Вау! Ай май кеф, чуай да е добре, люснахме се. Бате, Петко, люснахме се. Видях. Гледайте, ние имаме предимства, гледай, всяка това косачката, гледай. Сега ще дойда, Дани. Можем и назад да косим, което е добре. Така, сега косим хора. Ето, вече почваме отвътре. Сега, само една секунда, пак се лусне. Не. Не, брат, не я дигай. Така, ето, почваме отвътре. Ето как косим. Нивата си е доста голяма, като гледам. Аз съм косил и по-големи от тая. Тая не е нищо за сега. А после, може се озорим за балирането, тогава ми се не мисли. И то ще балираме не с коя да е, а с балирачката за малките бали, превъгълните. Не тази, която видяхте, а една друга. Петко, на линия ли си? Гледа къде отидех. Малко кривнахме, ама няма нищо. Вече сме на третия ред.
Петко! Петко, къде си? Петко, къде отидем? Хора, в коментарите пишете другия видеоклип какво да правим. Може, ако искате да садим. В този видеоклип, ако се оправим бързо с косенето, разхвърлянето, събирането, балирането и върнането на балите, може би в края на поредицата ще има и такова мотивиране. Петко, къде си? Пак го нема, не знам къде е. Петко! Хора, къде е този човек, бе? Петко, кой пляска? Да, тук съм вече, тук съм. Брат, кой пляскаше? Чекай, аз не бях тук. Петко, Да, нали ти си оператора и ти си той, къде снима видеята в канала? Може ли да ми кажеш с коя балирачка да балираме? с най-могъщата ти. Брат, тя... Кажи ми. Стая за рулонки. Става ли? Що ми искаш? Аз мислех за правоъгълните. Както ти искаш. По-добре е за правоъгълните, що ще изкараш повече бали. Ако не се лъжа. Да, повече са. И хора, още малко, например 4-5 години, още се занимавам с този канал. Искам да видя. Ще имам друг канал, който ще се казва XP Rush Reacts. Демек, аз реактирам на каквото и ще да е видео, ще снимам. А аз мога да споделям екрана, ама не знам как. Това е проблема. Тук мога да си включа като веб камера, защото Viber си има камера. Ако иска да си включи. Ето ме, включих я. И аз мога... не мога. Трябва да спра екрана. Опа. Малката ми камера. Ще спра тук. Наближаваме към штурмата, къде... Опуснах телефона. Няма му нищо. Добре, че се зарежда. Зарядното е твърде силно. Имаме един проблем. Какъв е? Наближаваме къщичката. Това не е хубаво. Я малко да гледаме какво става. Да се качваме и да тръгваме.
О, хора, очаквайте видеа, където няма да са с Петко, само аз. Ще има звук от играта, ще има звук от мене и евентуално и камера. Не знам дали ще мога го направя. Обаче чакам Петко да ми прати номера на един от неговите приятели, къде разбира компютри, за да ми каже как да снимам. Защото аз имам едно приложение, къде се казва Bandicam. Това приложение Но можеш да снимаш само за 10 минути. Да. Дани, тази камера искам да изключа. Що ми искаш? Що няма... Не, няма да изключвам. Няма къде да подпра. Сега ще подпра с една от Майнкрафт, с една Майнкрафт възглавница. Да не падне, оп, на екран. Те. Сега, какво ще да правя? Я забравя. Хора, пишете в коментарите има ли абонаменти от град Криводол. Петко, Да. казах на хората да пишат в коментарите дали има абонаменти от град Криводол. Има. А ти познаваш ли? Да. Ама такива къде не ги познаваш? Такива къде познавам, не знам. Защо? И наближаваме се все повече и все повече до къщата. До къщичката на баба Яга. Не, на баба Гранушка. На баба Грануля. На баба ти Яга. Я гледайте. Я вижте, хора. Моля се клекалто си игра. Па то не може. Трябва от трактор. Гледайте дисковете. Виждате ли ги как се въртат? Actually се вратат. Ми да. Телевизора ми е просто претрошен. Ти не беше така. Още 3-4 пъти сме до кащурката на баба ти Яга. Така наближаваме кащурката на кой беше, бе? Баба Гранушка. Да. На баба Гранула. Вау, хардкор. Хора. Чудил съм се това. Но знаете, играта Майнкрафт. Да правим ли с Йордан видео на Майнкрафт хардкор? Страх ме, ще се мре. Тогава ще се мре, защото аз съм пълен бот на Майнкрафт. Мазикам се. Ама по принцип, като игра на Survival, мръп по 50 милиона пъти. Питайте Петко. Верно си е. Ма буквално има бъгове в играта. Аз знаете ли какво правя? Като строя по някой път платформи да се разширявам там, да билда някакви билдове, блокчето, под което стоя, все едно само се маха или някой го чупи.
Не се бързите. А при мен е по-различно, отколкото тебе. Ако не знаеш. Защото, когато строехме това голямото склада, блокчето Да. и се бъгвах много. Блокчето, като блокчето се махаш и се бъгнах и когато падах, бъгвах и се върнах на същото место. При баба Грънушка сме. Браво. Изкоса ще взема всека една тревичка при къщата й. Да не остане нищо да си рани кокошките. И свинете, ако има въобще. Но тя може да ми открадне тревата къде коса. Или да я смуща. И да направи някаква магия и да изчезне от света. Не. Тая къщичка аз казах, че ще ма дразни и верно ще ма дразни. Ето. Просто не ми се мисля какво ще става за балирането. Мамо! Петко! Йордани, има нов безплатен мод в Minecraft Marketplace. Харалямби Добрев. Не, косачката й се бъгна. Не, бе, брат, косачката. Правим ли се косачката? Избягахме от The Mimic, ама не. FNAF Secret... хора, нали знаете новата игра на FNAF Secret of the Mimic? Тайната на мимика. Моят любим ютубър е Хараламби Добрев, Йордан вече го знае. И също тази съкратила на мимика, кой знае каква е, Хараламби Добрев е качвал. Ако искате нещо на български, отидете при Хараламби Добрев, мисля да остава линк долу в описанието. Фитнес батка иска да ме бие. Кой сега те бие? Причината защо ме нямаше. Искам ти влезвам в канала. Не мога. Живо се. Петко! Да? Почти съм готов. Браво. Alpha Plays Games. Да. Нека си друг. Петко, готов съм. Ето, виж дисковете, Петко. Али! Две са. Дисковете са 2D. Също има един смешен ютубър, който се казва Другите и мама. Да, знам го. Джени... Хора, знаете ли, че един път като си с... Хора, гледайте какво ма фана. Не бе, брат. Не бе, дигни се, бе. Дигни се.
Етко, най-гадното нещо в играта да те фане червен светофар. Какво ще стане? Аз един път минах и полицията ми бракува трактор. Без базик. Човек, имам ли друг български ютубър? Не. Чакай сега, аз на къде съм по принцип? На никъде. Аз съм тук, на кръстовището и към нас. Добре, аз съм само направо. Има някакъв ютубър, който не го знам името. Не знам защо се абонирал. Ох, пак ли червен светофар, бе, бате? Я ми, моля ти се, бе! Ако видиш червен светофар, искам да видя какво ще стане. Но, Моля ти се. страшно. Моля. Страх ме. Не. ПЛС. Заради хората. О, мързи ме. Заради хората. Ни става. Ха-ха-ха-ха-ха. Хора, знаете ли един прек път към фермата? Просто е тук. И вижте сега какво става. Гледате ли? Е, сега ще се приберем в фермата. Етко вече спрели да бъги. Да. Ето прек е път към фермата. Йей! Вече сме си във фермата. Вече сме си във фермата. Бъргър Мърдера също български ютубър. М-Стар Макс е, да. М-Стар не е български. Дрим е много популярен ютубър, ама не е чак толкова. Дания, знаеш какво стана? Като си гледах YouTube днеска, знаеш какъв канал видях? Някакъв си с 88 000 абоната. Брат, моля ли да си оправиш интернет или нещо направиш, защото буквално те чувам много гадно. Що интернета ми на две чертички? Sorry, not my problem. Гледайте с кой ще работиме са. Петко, ви с кой ще работиме? Къде е Кировеца? Нема сега с него. Сакаме да работиме с Киловец. Какво да правим? Ще работим на края на видео. Само колко смешно брамчи този фактор.
Хора, искам да... Петко, Да, искам да те питам нещо. ко? Сега така ли да карам по пътя или така с разфъргача? Демек, да го таковам като ремаркенце или да съм го дигнал във въздуха? Да, като ремарке. И искам да минеш по червен светофар. Не. То може, защото днеска не е полиция. Супер, значи минаваш по кой ще да светофар. Ето, минах през червен светофар. Ей, нищо не стана. Брат, теква ми казва хай. Петко, неква си ми каза хай. Защо не я сгази? Защото не мога да се сгаживат хора. Минаваш през хората. Минаваш през хората направо. Да, не мога да ги сгазиш. Минавам направо през хората. Доп. Yes. Yes. What will start? Boom. Ето бе, при нивата сме, бе, бате Гошо. Така. И почваме, бат. Сети, едно и почваме. Штибиди, доп. Yes. Добро, yes. Вот ми старта, бум. Петко, ние от колко време си говориме? Али, това половин час, видеото е половин час. Половин час за косенето, бац. Май трябва вече втора част да правим, Как мислиш? Дай да правим втора част. Айде, хора. Не, това е втора част, бе, това е втора част, бе, ние сме много смотани. Това е втора. Сега трябва да правим трета. Добре, айде. Чао, хора, ако ви хареса днешното видео, абонирайте се за канала, дайте на голямо харесване и ако искате още по-подобни видеа, може да напишете долу в коментарите, но за сега правим трета част. Четвърта част ще я има. И чао, хора, 39 минути са. Извинявам се, че е много дълго видеото.